Здравейте! Днес в северозападните райони вече ще е почти без валежи, а облаците намаляват до слънчево време. В южните и източни части обаче атмосферата все още е нестабилна и отново се развива купеста облачност. На места отново вали, а около планините ще има и гръмотевици. Температурите са малко по-поносими от изминалите дни и максималните днес ще достигат от 31 до 36 градуса. Поглед и към нашето Черноморие, по-съществени за облачавания има по северното крайбрежие, където на места превалява. Температурите остават високи, като максималните ще са около 30 градуса, морската вода е 25-26 градуса, а вълните днес са високи до половин метър. Опасността от образуване на мъртво вълнение обаче остава доста висока. Промеливо и с повече облаци е времето в планините. След обед се очакват кратки дъждове на места с гръмотевици. Температурите остават с приятни летни стойности и на 2000 метра ще достигат 17-18 градуса. През почивните дни в началото на следващата седмица отново ще е слънчево и горещо. През нощта температурите ще останат около и над 20 градуса, а максималните ще достигат 37-38. Горещо ще бъде и във вторник и сряда, но след обед на места в Западна България ще превали и прегърми. В четвъртък гръмотевични бури вече ще има на повече места, а температурите ще се понижат. Още за времето може да намерите на Синоптик.бг. От мен хубав и усмихнат ден. Останете с Нова.